В следващите 3 години ще можем да осигурим места не само за 4 годишните, а за децата от 3 години до 6 години, за всички деца в София. Това е нашата амбиция, тя е реалистична. Не е сигурно! До 2 години аз вярвам, че за всяко едно дете над 3 годишна възраст в София ще има място в детска градина, която да е максимално близо до неговия район на живеене. Да, да, ама... В следващите 3 години ще можем да осигурим места не само за 4 годишните, а за децата от 3 години до 6 години, за всички деца в София. До 2 години аз вярвам, че за всяко едно дете над 3 годишна възраст в София ще има място в детска градина. Едно е да ти се иска, друго е да можеш. А пък е трето и четвърто да го направиш. В следващите 3 години аз вярвам, че ще можем да осигурим места не само за 4 годишните, за всяко едно дете над 3 годишна възраст до 6 години има място в детска градина, която да е максимално близо до неговия район на живеене. За всички деца в София. Това е нашата амбиция, тя е реалистична. А баща ще ни купи колело друг път.